Уважаеми гости, скъпи бодросменци, добре дошли на тържествения концерт по случай 125 годишнината от рождението на основателя на хоровата школа Бодра Смяна и основоположник на детското хорово изкуство в България, неповторимия и незаменим Бончо Бочев. Под негово диригентство от 1947 до 1972 година хора жа незабележителни успехи на национални и международни фестивали и конкурси и става лауреат и носител на многобройни медали и отличия. Всъщност, Бончо Бочев е самоук диригент, който с много любов, отдаденост и трудолюбие изгражда колектив с големи интерпретаторски възможности. Името му се е превърнало в символ на висок професионализъм, съчетан се завладяващ аристократизъм и силно въздействие върху слушателите. Като бивш хорист в Бодра Смяна, за мен е изключителна чест да съм част от това събитие. Искам да ви представя една прекрасна дама, бодросменка, с която, както едно време, сме заедно на сцената, но този път в качеството на водещи на това специално събитие. Евелина Кръстева. Добър вечер и от мен. Аз съм възпитаник на хора Бодра Смяна от 1985 до 1994 година. От началото на 20 век и със създаването на Съюза на народните хора в България през 1926 година, хоровото изкуство в цялата страна се развива и укрепва. До средата на 30-те години хоровете са били предимно смесени и мъжки. Най-младото попълнение в хоровото дело са детските. Това са състави, в които пеят деца от няколко училища на дадено населено място и които са предвестници на представителните детско-юношески хорове от средата на 40-те години на 20 век. Първият е хорът на Софийските славейчета, чийто създател е Бончо Бочев през 1939 година. По това време той е учител в училище Антим I в София, където системно работи по метода на Борис Тричков Стълбицата. Хорът на Софийските славичета дава основата и през есента на 1946 година Бончо Бочев създава хор Бодра Смяна. Първият концерт на хора е на 1 януари 1947 година, която дата се счита за рождена на състава. Еви, защо знаеш толкова много? Може би нашата публика не знае, но ти си доктор и точно това е била темата на твоята дисертация. Хоровото изкуство в България. Аз съм доктор по музикознание и музикално изкуство и всъщност винаги от деня, в който постъпих да пея в хора Бодра Смяна, докато не пораснах и не реших да се занимавам с научна дейност, ме е вълнувало това какво събира хора на едно място, дали са деца, дали са възрастни, да пеят заедно, да правят изкуство заедно. И всъщност това така предопредели моята изследователска дейност и да, аз съм автор на книгата «Камерни хорове в България» с основен представител в този научен труд, камерна капела «Полифония» с създател и диригент Ивелин Димитров, които днес ще имате удоволствието да чуете по диригентството на Людмила Герова. Тържественият концерт по случай 125 годишнината от рождението на Бончо Бочев е организиран от Сдружение Бодросменци в партньорство с Националния дворец на децата. Днес хор Бодра Смяна е част от Двореца на децата. Искам да поканя при нас на сцената директорът на Двореца на децата, госпожа Татяна Досева. Заповядайте. Скъпи, малки и големи бодросменци, уважаеми гости, дами и господа, добре дошли на това специално събитие за достойното отбелязване –
на 125 годишнината от рождението на Бончо Бочев, създателят на хор Бодра смяна. Благодаря на големите бодросменци за подкрепата, съдействието и помощта, които винаги получаваме от тях. И се надявам това да продължи и в бъдеще. А на малките бодросменци, които със сигурност ме чуват, искам да напомня, че Бодра смяна е едно семейство. Бодра смяна е цяла институция. И няма бивши бодросменци. Има малки и големи. На всички пожелавам здраве, много творчести успехи, хубави празници и нека се насладим на прекрасните изпълнения на всички бодросменци. Благодаря ви, госпожо Досева. Приветствия на юбилей, като на юбилей. До ръководителите и изпълнителите от хор Бодра смяна при Националния дворец на децата и до Сдружение Бодросменци. Уважаеми участници, организатори и гости, С най-сърдечни чувства се обръщам към вас по повод този тържествен концерт, посветен на 125 годишнината от рождението на Бончо Бочев. Изтъкнат музикален деец, педагог и основател на детската хорова школа Бодра смяна. Делото на Бончо Бочев е светъл пример за отдаденост, талант и визия. Неговата страст към детското хорово изкуство не само поставя основите на Бодра смяна, но и полага началото на една цяла епоха в развитието на хоровото пеене в България. Благодарение на него, хиляди деца намериха своя път към музиката, културата и изкуството, а детските хорове в България се утвърдиха като феномен с дълбоко културно значение. Днес, 125 години след неговото рождение, сме свидетели на продължението на тази красива традиция. Вашият концерт е живо доказателство за това как духът и делото на Бончо Бочев продължават да вдъхновяват и обединяват поколенията. Позволете ми да изкажа своето уважение и признателност към всички, които пазят и развиват наследството на Бончо Бочев. Вашият труд и отдаденост са неизменна част от културното богатство на България. Желая ви незабравимо музикално преживяване, много вдъхновение и успехи във всяко начинание. Професор Галин Цоков, министър на образованието и науката. До господин Александър Кочков, ръководител и диригент на хор Бодра смяна. Уважаеми господин Кочков, за мен е изключителна чест и удоволствие да ви поздравя сърдечно с 125-та годишнина от рождението на бележития диригент Бончо Бочев и тържествения концерт на хор Бодра смяна в негова чест. Забележителният музикален педагог Бончо Бочев полага основите на хор Бодра смяна. С творчески устрем, талант и невероятен размах, той успява да превърне хор Бодра смяна в емблема, която и до днес е част от музикалната визитка на България по целия свят. Постиженията на Бончо Бочев и неговите възпитаници са изправили стотици пъти световната публика на крака, а спечелените от тях престижни международни награди завинаги ще останат в съкровищницата на българската музикална традиция. С безкрайна любов към музиката и към децата, ръководителите и музикалните педагози, които продължават делото на Бончо Бочев, успяват, благодарение на изключителната си всеотдайност, да запазят уникалната атмосфера и да развиват хор Бодра смяна в духа на ярката изява на талант. От все сърце пожелавам на ръководството, музикалните педагози и всички хористи на Бодра смяна, крепко здраве, вдъхновение и новаторски дух, за да продължите все така да надграждате традициите, да разпалвате любовта към музиката и да доставяте огромна радост на публиката с невероятния си талант. Честита годишнина! Професор Красимир Петков, ректор на Национална спортна академия Васил Левски. А цветята ги поднесе госпожа Десислава Грозева.
Време е да дадем старт и начало на нашия тържествен концерт. Моля за вашите аплодисменти за най-малките бодросменчета. Диригент на хор Бодра смяна, Александър Кочков, на рояла Ива Георгиева. Ще чуем от тях Страшният жълът, музика Красимир Милетков, текст Радой Киров и Златни букви, музика Красимир Милетков, текст Ангелина Жекова.
Пшелица. Музика Александър Текелиев. Беда голяма. Музика Филип Павлов. Текст Наталия Огнянова. Много са изявените бодросменци в различни професионални области. Някои от тях виждам сред нас тази вечер. За мен е чест да поканя на сцената професор Минка Златева. Дългогодишен преподавател в факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет Св. Климент Охридски. Била е заместник декан на факултета, ръководител на катедра на ЮНЕСКО комуникации и връзки с обществеността. Съставител е на 17 научни сборника по проблемите на публичната комуникация с широко международно участие. Публикувала е статии и изследвания в десетки международни научни издания на няколко континента – Европа, Азия и Съединените щати. Професор Златева е хорист в бодра смяна в периода 1951-1960. Конферансие – председател на детското хорово ръководство. Професор Златева, заповядайте. Добър вечер на всички млади, по-млади и най-млади бодросменци. Мисля си, че всичко, което си спомняме от своето детство, е свързано изцяло с хор Бодра смяна и с неговите ръководители. Другаря Бончо Бочев, както му казвахме тогава, и другарката Лиляна.
Всъщност, човек има в живота си много учители, но учител с главна буква е този, който ти дава уроци за цял живот. Всички тук сме единодушни, че за нас и Бончо Бочев, и Лиляна Бочева са хора, които можем да наречем учители с главна буква. На какво ни научиха те? Най-напред на труд. Труд голям, неуморен, непрестанен. Труд, в който стъпка по стъпка се изграждаше онова чудо, което беше песента под неговото изваяно ръководство. Когато ние запявахме, залата изтръпваше, а когато завършахме, залата ставаше на крака. За да получиш този ефект, трябва огромен труд. Другаря Бочев не се скъпеше, другарката Лиляна също. Ние учехме песните, както се казва, от начало до край. И затова искам да отбележа специално, че другаря Бочев не е музикант по образование, но е филолог. Той имаше невероятен усет за езика. И ние започвахме да учим всяка песен с текста. И до ден днешен си спомням как ни разказваше, когато учехме песента «Нани ми, Нани Дамянчо», че в нашата национална художествена галерия има прекрасна картина, която се казва «На нивата». Една майка, изнорена, изтръпнала, загубила мъжа си през войната, се мъчи да залюлее рожбичката си така, че тя да заспи и нивата, много голяма, тя да може да я свърши, да може да я посее, за да може да има с какво да прехрани семейството. На второ място идваше музиката. Там вече, такт по такт, и за другарката Лиляна, и той самия, всяко нещо трябваше да дойде на мястото си. Но не всяка репетиция даваше такъв резултат. Ето защо ние знаехме, че ни чакат много часове, много, много, много усилия, които да бъдат възнаградени. Накрая, когато песента беше научена, другаря Бочев ни изпитваше всеки един по-отделно и ни пишеше бележки. Пишеше най-напред за интониране, за чистота на гласа, за начина по който ние артикулираме. Дикцията беше изключително важна. И накрая, за една негова, бих казала, специална бележка, той говореше за лице-израз. Тоест, това, което ние пеем, трябваше да се изобразява на нашите лица. И всички, които се занимават с музика и музиковедство, знаят една негова забележителна фраза, че с децата трябва да се работи с много любов, защото няма нищо по-красиво от изразителното детско лице, от онова лице, на което се изписват емоциите на песента. И когато аз станах конференция, той искаше същото. Искаше до последния ред на залата да ме чуят, да разберат кой е написал музиката, кой е написал текста и каква ще бъде песента. Дали радостна, дали възторжена, дали тъжна. Тоест, за него всичко това трябваше да бъде изработено от начало до край. И когато виждате тук на тази прекрасна снимка, когато ние трябваше да направим избор как да кръстим сборника, който подготвих за 100 годишната му, ние избрахме думата вълшебникът. Защото той наистина умееше да прави вълшебства. Когато вдигнеше ръка, ние впервахме в него очи и по неговото лице, и по неговите изражения ние разбирахме какво и как сме постигнали, дали е доволен, или ще запиша след края на концерта още над какво трябва да се работи. Разбира се, много мога да ви разказвам за Бончо Бочев, но искам да ви кажа, че тази книга, Вълшебникът, която предшества книгата, посветена на другарката Лиляна Бочева, беше направена на базата на една научна конференция, която организирах в Софийския университет Свети Климент Охридски и в която взеха участие изключително интересни големи личности. Поети, писатели, композитори, диригенти, хора, които са съпътствали дейността на Бодра Смяна, когато той е бил с нас. И всеки един от тях пазеше за него чудесни спомени и знаеше, че над всичко стои неговата невероятна любов към музиката, към децата и към неуморния труд. Затова бих искала да кажа, че всички ние тук сме се научили от него
не само на един постоянен и много активен труд, но да знаем, че постигането на всяка наша цел, на всяка наша мечта тръгва от това да се научим да работим. Освен това, когато ние заставахме на сцената, разбира се, по някой път на някого му прилушаваше, ние бехме научени веднага да хванем това детенце и да го изведем навън. Другото, което той искаше от нас, ред, дисциплина, една изключителна отдаденост. Той ни даваше всичко, но и ние му давахме всичко. Няма човек от Бодра Смяна, каквото и да работи, където и да се намира, да не чувства и да не прави тази отдаденост. И последното, което ще ви кажа, то не е най-последно за него. Напротив, за мене, която се занимавам професионално с комуникация, то сега се оказва на първо място. Едно време никога не бяхме чували, че е имало връзки с обществеността или купешката английска дума public relations. Какво е public relations? Това е умението да общуваш с разнообразни публики. Бончо Бочев беше изключителен и в това отношение. Той по един начин разговаряше и работеше с нас, винаги умееше и да ни разсмее в най-тежките моменти. По друг начин говореше с родителите ни, по трети начин с тези педагози, които идваха да се учат при него, по четвърти начин с композиторите, които идваха при нас, за да видят как той изработва тази песен така, че когато те я чуват, те чувстват най-голямо удовлетворение от постигнатото. И най-накрая, не малко и не единствени усилия, той полагаше, понеже разбира, трябваше да общува с различни администратори. Ех, Боже Господи, и до ден днешен бюрокрацията не се е променила. Той трябваше да хлопа активно на много врати, за да се отворят вратите пред Бодра Смяна. Но пък, когато Бодра Смяна отидеше някъде, след нея, който и да отиде, трябваше да се сравнява с нейното високо равнище. Тоест, ако аз сега от моя гледна точка трябва да нарека най-голямото изкуство на Бончо Бочев, освен музиката, освен любовта към децата, освен всичко останало, той беше велик комуникатор. Пожелавам на всички да имате тези способности, пожелавам на всички да не забравяте никога Бодра Смяна и тези завети, които той ни е оставил. Защото действително това е учител с голяма буква. Много ви благодаря. Сега към малките бодросменци ще се присъединят хористите от концертния състав. Да ги посрещнем с аплодисменти! Първото изпълнение, което ще чуем, е «Зима в гората». Музика – Александър Райчев, текст – Георги Авгарски.
Обичам те, Родино. Музика – Любомир Пипков. Текст – Елисавета Багряна.
Рождество Христово. Музика Добри Христов. Текст Елин Пелин. Програмата ни продължава с изпълнение на концертния състав. Sound the Trumpet. Музика Хенри Пърсел. Oh,
Салутарис. Музика Лео Делип. Текст Тома Аквински. Солисти Невена Цветанова и Михайла Баева. Птички гласовити. Музика Добри Христов. Текст анонимен автор. И Лук. Норвежка народна песен. Текст народен. Чуден глас и живота.
Лека нощ поле. Музика Александър Танев. Текст Петър Алипиев. Музика Пабло Казалс. Библейски текст. Мигра сум, се твой.
Щедрик. Музика Микола Леонтович. Украински народен текст. Израсла е трепетлика. Музика Петко Стайнов. Текст народен. Обработка Филип Кутев. Текст народен. Yeah.
дома, но не се фана мори на среда. Не се фана на средата, не се фана мори на тане. Не се фана на танецо, на танецо мори до Петрун. На танецо до Петрун, спечи коси мори кикаро. Спечи коси кикаро, ни слозе си мори чехника. Слозе си чехникара. От Сдружение Бодросменци искахме да направим този концерт 125 години Бончо Бочев специален за всички нас. Ето защо се свързахме с Националният фонд, където се съхранява документалният филм «Пее бодра смяна» по сценарий на самият Бончо Бочев и с консултант, големия приятел на хора и композитор Тодор Попов. Сега ще имате привилегията и удоволствието да го видите. Thank you.
Люлчина песен. Солистка Людмила Бончева. Пеперуда. Amor.
Борис Тричко. Мили момичета, Людмила, за мен е чест. Облаче, музика, Димитър Петков, текст, Николай Зидаров. Ни пуха, ни пера. Oh,
Сборен състав от ученици на Бончо Бочев и Лиляна Бочева с диригент Людмила Герова. Акварел. Музика. Тодор Попов. Текст. Николай Зидаров. Следва една от любимите на всички бодросменци песен. Хорал. Музика – Тодор Попов. Текст – Димчо Дебелянов. Oh,
още една песен емблема. Гайдар. Музика Светослав Бретенов. Текст Пламен Цонев. Ще импровизираме, защото беше неочакван Ваня. Освен това я чухме в такова прекрасно изпълнение, че... Да, помощ от публиката. Помощ от публиката, определено. Каним всички, които имат желание, заповядайте на сцената. След това ще изпълним още няколко песни всички заедно. Песента, с която започвахме при всеки един празничен концерт. Празнична е. Руски кант. Yeah.
Родино Мила. Музика Борис Тричков. Текст Цветан Радославов. Родино Мила, те приветствам.